Здравейте, уважаеми зрители! Сега ще видите едно интервю оксиморон. Аз с късия веднага казвам на госта си: здравей, дългия, как си? Просто невероятно. Много се радвам, Наборе, много. Казвай каквото искаш да ти казвам директно. Добре, казвам. Значи, дует Драшо, твое творение ли са? Въобще как се появих? Никой не знаеше, че ще се появят. Те бяха създадени и разположени в пространството От илюминати масони, за да провалят, нали, човечеството. Това вече го знаем, да. Доста гледания имат в интернет. Хората ги харесаха. Те изведнъж се озоваха на поле, на което се чувстват изключително комфортно. Ама близък ли си с тях? Аз мога да ти кажа как съм записал в телефона си. Драго ли? Да, и аз съм го записал. Знам как. Драго, кожената пантера. Така съм го записал. Това е човек, който с това беше интересен. С това, че прави някакви... Да ги наречем еротични услуги на заможни по-възрастни, нали, госпожи. Което е супер, разбира се. Сега това, че на Опра Уинфри му е рекламно лице, се оказа не толкова вярно, но той така твърдеше. Което беше много готино. Вярно е, имам доказателства. Добре, как се промениха Сашо и Драго след успеха им с песента за Джокович? Те започнаха да реагират като хора, които са солта на земята, всички останали сме нищожество. Вярно ли е, че ти си ги извикал в твой офис да ги респектираш, нали, малко? И имаше един надпис, който сложих пред себе си, който гласеше по спомени: вие сте самозабравили. Да, и тогава ти си ги погледнал с твоя, нали, мил поглед в кавички, а дует Драшо са били, как да кажа, нали, в резултат на това са се наакали. Заметоха резултата под килима. Очегадно. Казаха ми, че си ги изритал с нали, шут през вратата. Не, просто те се качиха на самолет, който директно се превърна в совалка и излетя в космоса. Добре, вярно ли е, че дует Драшо вече са се отказали от музикалната си кариера, за което обвиняват теб? И те си търсиха виновник за тяхната некадърност и за това, което не могат да направят. И той виновник, не знам защо винаги аз така се превръщам в нещо, което изпълва съдържание думата виновен. Добре, нека сега сменим темата. Значи, чух, че си ходил на почивка в Тайланд и всичко било по план. Не се разви по план. Не се разви по план. Там си се срещнал с местни красавици. Не бях запознат с това, което представляват. Това са едни момичета секстри, наричани Лейди Бой. Нали? От опит ти казвам, че преди да поканиш някой в хотелската си стая, първо трябва да го попиташ дали има Адамова ябълка. Той казва: нямам, и бяхме само двама тогава. Завалията. Това вече няма връщане назад, бе. Не можа ли да намериш нещо по-нормално там, в Тайланд? Няма други. Няма други. Лошо, много лошо. И когато остана насаме в хотелската стая с Лейди Боя, ти какво му каза? Ако обичаш, нали, бъди по-мил. Аз обичам човек да е мил с мен. Добре, извинявай, че те питам, ама как беше? Как изглежда в твоите очи по-твърдо и по-ударно? Той направо те сразил. Аз продължавам ти говоря, ти продължаваш да не ме чуваш. Никой не е сразен. Добре, няма да споря с теб, добре. Какво каза ти на Лейди Боя след вашата среща? Браво! В крайна сметка човек пак трябва да опитва от всичко в този живот. Колко време ще го помниш ти това приключение, ако мога да го нарека така? Докато съм жив.